Здравейте, днес ще сменяме предни дискове и накладки на Citroen Xsara 98 година. Още не сме го дигнали. Тук сложили крикъс, малко ще снимаме как сме го дигнали. Другата страна вече е готова. С малко пак се включваме. Сега дигнахме колата и диска, както виждаме, има огромен ръб. Накладки близко са до метала горе-долу. И първо трябва да свалим тези болтове за апарата. След това ще махнем апарата. Ще приберем буталото. Това е онзи комплект, който улеснява много работата. Това ще трябва да махнем скобата, за скобата, държача на апарата, сапорта демек, да свалим диска и в процеса на работата щупихме един крик. Тия крикове са за еднократна употреба и не трябва да се ползват такива при по-сериозни работи. Тук при този вид апарат трябва да се държи контра с 16 и с тречотката 13 се развинтва болта. Готово. Само трябва да го изкараме до края, докато държим контра. Сега отгоре, на същия принцип, малко ни пречи спирачния маркуч. Може да се наложи да сложим едно удължение. Да кажа ключа, ако искаш. Отгоре на маркуча да еди, да не го скъсаме. Да, съзвучно. Трябваше да го удара. Готово. После при затягането тия болтове трябва да се затягат на 30 нютона. Ще покажем с динамометричния ключ как ги затягаме. Точно? Сега малко ще посъветваме апарата с чука. Друг вариант е с една отвърка леко да се придвижи буталото навътре. Ама така или иначе после ще го прибираме с инструмент. И така излиза апарата. Малко трудно, но ще излезе. Почти е готово. Така, виждаме сега, понеже не трябва апарата да виси на спирачните маркучлета, за да не се скъса или разтегли. Го вързваме с това и го опираме някъде. Примерно така на носача. Виждаме накладките. Другата страна бяха даже пузове. Тук има горе-долу нещо, ама вече са остъклени и не спират ефективно. Сега ще напръскаме отвътре болтовете, които държат спорта. Те са затегнати на 120 нютона и ще ни трябва доста дълъг ключ да ги свалим. Пуски напълно тия пъйните на дисковата. Да, и тия малките болчета ще ги напръскаме тях. И също където диска ляга към главината. Диска може да го изцапаме заведеш, защото така или иначе ще го сменяме, иначе не е препоръчително. В момента изкарваме сапорта. Оказва се, че съм въртял на другата страна просто. Ето единия болт. Падна някъде. Сега ще изкараме и другия. Ще излезе сапорта. Ето го и другия болт. После ще го намажем с Syn Thread Locker. Спорта трябва да го изчистим и да намажем контактните точки на накладките с Copper Grease, т.е.
така медна гръст да не скърца толкова. И също тези силиконовите водачи ще ги свалим, ще ги изчистим и ще ги намажем с малко силиконова гръс. Сега ще вземем малката търчутка и ще свалим двете малките болчета. Първия болт го развихме с Т27. Долния също е Т27, до тук добре. Ама естествено главата превъртя. Сега ще му набием с чука един 6 грам четворка и да се надяваме, че ще излезе. Шестограм четворката също не стана и затова с малко повече съветване влезе 6 грам Т30 и успешно, най-вероятно, ще свалим диска. Оп, изгледано без съветване. Отвътре е в много хубаво състояние. После ще покажем, ще сравним старите и новите дискове и накладки. Ще видим разликата. Значи сега ще трябва с винтоверта и една телена четка да изчистим главината. Трябва по принцип да се намаже с SIF Anti-Seize, за диска да не залепва, защото сега излезе лесно, но може евентуално да излезе трудно. Ще изчистим и апарата от ръжди. Ще сложим на накладките медна грес и ще изчистим маншончето и ще му сложим силиконова грес. Малко маншончето. И сега трябва да приберем буталото. Това трябва да го сложим така. Нещо, не трябва да слагам някакъв по-голям накайник от тия. Ти си добавил накайника и това си забрал. Чакай. Да. С този инструмент за 30 лева. Като предварително трябва да се разхлаби капачката за спирачната течност, за да може да излезе налягането. Буталото се прибира буквално за секунди. Иначе е голяма мъка с лостове, с кози крак и не знам какви още изпълнения има. Пробвал съм. Не си струва изобщо за 30 лева да губим часове време в работа. Буталото мисля, че е прибрано. Трябва да изчистим от телената четка, има готово. Така, сега ще отворим водачите. Понеже гумата се е много напекло. И купихме нова гума, нови маншончета. И едвам затваря, понеже накладката с нови ще иска да се пребере цялата, но тя няма да може, защото е напечена, затова старите ги фърлиме. Преди това е хубаво да се почисти с парцалче или нещо да се от болтовете. Или ако трябва дори с шкурка, защото някой път разджасват и апаратът почва да задържа. Не, много приятно. Дори ако може за някои коли има чисто нови на достъпна цена, такива водачи с маншончетата. Тук не можаха да ни намерят за момента водачи, взехме само маншончета. Хубаво е целият болт да се намажи с силикон.
Ето ги и двата кола са готови. Да. Сега само трябва да ги сложим на съпорта. Сега, понеже вътре има стара грес и мръсоти, ще слагаме едно 6 грамче, горе-долу по размер, и едно парцалче да зачистим вътре мястото в съпорта, където влизат водачите. Вече изглежда по-добре. Сега с предишното. Това новия диск може да го сравним с стария. Горе-долу 5 мм може и да ги няма. Тук се пише на самия диск колко е минималната дебелина, 18,5 мм. Тук в момента нямаме шубдер, ама Ще го премерим после. дали има и 10 мм. Понеже диска идва с транспортно покритие, трябва да го обезмаслим с брейк клинър или на български чистител за спирачки. Просто пръскаме диска и го слагаме на салфетка и го забършваме леко с салфетка. И от двете страни. После като сложим диска, пак трябва да го направим за по-сигурно. Понеже нямаше чисто нов болт, ще сложим на стария син осигурител за резби. Навъртваме го в диска и го затягаме на... Не намерихме точна спецификация за тая кола, но по принцип около 15-20 Нм се затяга. Ще използваме динамометричен ключ. Първо естествено на ръка да легне диска. Ще тракне ли се? Толкова достатъчно. Това. Сега следва да сложим малко медна грес на апарата. Трябва ни съвсем малко. Не на апарата, ами на съпорта на апарата. Слагаме само където ще седят накладките и много важно, внимаваме да няма такъв вид грес по диска или по накладките. Сега ще сложим водачите, ще сложим синусигурител на болтовете, затягаме и на 120 Н и така. Така, сега слагаме водачите и машоните в съпорта. Оп, готово. Сега трябва да сложим съпорта. Сега сложим пак малко осигурител за резби на единия болт. Както и на другия малко прекалихме. Чакай момент. Така, сега малко трудно влиза ключа, ама ще затегнем съпорта на апарата на 120 Н. С ложка 19. И штрака. Сега ставя горното. Готово. Да. Предварително вече намазахме
външната част на накладките. И сега първо при тази кола трябва да вкараме накладките и тогава да сложим апарата. Вече махаме тези ластици от апарата и може Аз съм го прибрал. Караме машините навътре и Така е, тя трябва да дават. апарата влиза. Сега ще трябва също да намажем болтовете, които са за апарата и да ги затегнем на 30 Нм. И тук слагаме осигурител на разби, син, въпреки че някога е слаган червен. Синя пак трябва да свърши работа. Като затягаме, също трябва да държим контра с 16-ката и с накрайник 13. Сега остана само пак с 13-ката да го затегнем на 30 Нм. Малко ключа ще опре още малко скоростите. Чакай, аз не видим как го може. И штрак отгоре. Сега по същия начин и отдолу. Така, сега слагам брейклинър на самата салфетка и избърсваме финално диска. Одеве показах, че трябва да слага на диска брейклинъра. Се пръска директно върху него. Някъде казват, че не е много правилно така. Аз мисля, че двата метода няма проблем. И готово. Вече е финално изчистен, всички болтове са затегнати. По принцип при първите спирания педала ще потъва додолу, това е нормално, понеже буталата трябва да влезе додолу, след това в нормалния ход ще се възстанови.